Глобалната мрежа срещу продоволствените кризи, основана от Европейския съюз и Организацията на Обединените нации, публикува в сряда своя годишен доклад, цитиран от Националното радио, в който се посочва, че цените на храните, торовете, енергията и товарите остават, цитирам, доста над нивата от преди коронавирусната пандемия, въпреки че те спаднаха до някъде от върха, достигнат след нахлуването на Русия в Украина в края на февруари на миналата година. В доклада се казва, че в света 258 милиона души са били изправени пред високи нива на остра продоволствена несигурност през 2022 година. Войната в Украина е имала, цитирам, много голямо въздействие върху глобалните хранителни системи в допълнение към негативните фактори от COVID-пандемията и екстремните метеорологични условия. Руската военна инвазия се е отразила негативно върху производството и търговията с горива, торове и основните хранителни стоки, като конфликтът също така е нарушил селско-стопанското производство и търговията в Черноморския регион, което е допринесло за високите нестабилни международни цени на храните през миналата година. Въздействието на конфликта върху международните цени на храните беше частично смекчено от Черноморската инициатива за зърно и инициативата на Европейския съюз за солидарност. Например, Украина е успяла да изнесе повече от 58 милиона метрични тона зърно, маслодайни семена и свързани стоки между май на миналата година и края на март на тази година. Цената на петрола продължава да се срива за трета поредна сесия на търговията към 6 седмични дъна с оглед на опасенията, че предстоящите нови повишения на лихвите на Федералния резерв на САЩ и на ЕЦБ на заседанията днес и утре ще увеличат вероятността за по-сериозно икономическо забавяне и дори рецесия, което пък ще намали световното потребление на важната енергийна суровина. Все още високата инфлация принуждава водещите централни банки да продължат с политиките си на затягане на лихвите, въпреки индикациите, че досегашният цикъл на лихвени повишения вече се отразява негативно на икономическите показатели в САЩ и в Европа. Нестабилното икономическо възстановяване в Китай също дават повод за безпокойство. Основните индекси на Уолл Стрийт отвориха с понижение днешната сесия, докато инвеститорите очакват решението на Федералния резерв относно лихвените проценти и наблюдават как Съединените американски щати се приближават към момента на неизпълнение на държавния си дълг, съобщава Associated Press. Акциите на големите американски регионални банки продължиха да поевтиняват след колапса на First Republic Bank, най-големият подобен фалит в страната след финансовата криза от 2008 година. Акциите на PacWest Bancorp се сринаха с близо 30%, докато West Allianz Bank и Capcorp загубиха съответно 21% и 10%. Промишленият индекс Dow Jones падна с 569 пункта, а към 18.30 часа българско време широкообхватният Standard & Poor's 500 намаля с 72 пункта. Високотехнологичният Nasdaq изтри 180 пункта от своята стойност. Големите съюзници на нападната Украина, САЩ, Европейският съюз и членовете на G7 подготвят нови санкции срещу агресора от Руската федерация в нов опит да затегнат икономическата примка около врата на президента Владимир Путин и върху неговото обкръжение. Това пише в свой материал по темата американското издание Bloomberg. Информацията идва от действащи административни служители, предпочели да запазят своята анонимност. Идеята на новите предложения е не толкова да генерират допълнителни режими, колкото да затворят съществуващите вратички в настоящите санкции. Според източниците, те ще се прилагат индивидуално от всяка страна, но ще се координират между всички съюзници. Очевидно, лидерите на страните са достигнали до извода, че към момента има твърде много начини, по които санкционните режими могат да бъдат избегнати или поне заобиколени. Очаква се плановете на страните да бъдат обявени по време на срещата на G7 в Япония през месец май. Както известно, санкциите до момента раниха много тежко Кремъл, но все още не успяват да задушат Русия по очаквания начин. Целта беше принуждаване на Путин да спре своята кървава война, но цените на суровините, които Москва изнася през миналата година, успяха да запазят сравнително стабилни финансите на страната. Енергийните приходи на Русия са близо до това да надвишат целевото ниво, определено от петролния ценови таван, наложен от G7 и партньорите от Европейския съюз, което помага на руското правителство да стабилизира бюджета въпреки нарасналите военни разходи.